в джунглата голяма, на празник шумен весел, какъвто ниде няма. Горкият крокодилчо дойде последен пак, че плувайки той счупил зеления си крак. А слончо се оплака, че зъбче го боляло, защото схрускал камък, от глад му прималяло. Пернати папагали на слончо се присмяха, но тигър зъл ги погна и с крясък отлетяха. Дойде хипопотамът с походката и че връста, но в малката игуана за жалост той се блъсна. О, вие извинете, не виждам надалече, ще сложа очилата и ще внимавам вече. Седеше лъвчо царят на трона от лияни и гледаше тълпата от гости все подбрани.